Българската политика придоби величие след 6 поредни вота за 3 години, безпрецедентно намаляващия брой гласуващи отново изненадаха. ДПС ще е втора сила в Народното събрание, а вместо Ваня Григорова в парламента влиза полковник Марков. Партията му, доскорошен приятел на Възраждане, си взе от всички и за разлика от нея няма да воюва с ЕСА и НАТО, а с корупцията и проблемите вътре в територия България. След победните избори, задачата пред 50-тия ни парламент за излъчване на стабилно правителство изглежда трудна, но и не съвсем. Ако партиите в него са наясно, че пропуснат ли този шанс на следващите избори, шамара ще зачерви стъмните им по-силно и от пета болест. Имаме си демографска катастрофа, умиращо население, обезродени райони, лошо здравеопазване и образование. И ако това не е достатъчна причина за преглъщане на его, ще добавя още. Бедност, корупция, престъпност, беззаконие. Да не пропусна. Всичко това на фона на разтърсена от изборите Европа. Франция, Германия, Белгия. А сега на къде ще питаме овластените? Най-първо ГЕРБ. А аз гостите ми. Лидера на ВМРО Красимир Каракачанов и политолога професор Румяна Колорова. Добре сте ми дошли. Добре да варя. Изненадаха ли ви тези избори, професор Колорова? Ами, в някаква степен не. Единствено, правилно, че в смисъл все пак тази нова партия, която се появи реално погледнато от никъде... Защо беше... никой не я видя? Защо никой не я отчете? Не, никой да не я видял. Никой не очакваше, че тя ще прескочи 4%-ната бариера. Заради... Ти си участвала в много предавания заради тук, много когато ниската, се говореше, че Ваня Григорова ниската, ще е да, в парламента. Заради много ниската избирателна активност, първо. И второ, това е значи феномен не за друго, а защото тя мобилизира избиратели извън България. Начина по който комуникира, нали, общува с избирателите в някаква степен, предопределя и различния фокус. Това не е традиционно, традиционна в медийния си профил партия, това е ясно. Ясно е, че е създала или е стъпила върху вече установени канали на комуникация, които са алтернативни. И много ясно е, че тя има своите ядра подкрепящи в рамките на българите, които са извън на България. Значи на гласоподавателите, които са извън България. Да. И дори, нали, ето моя син, който ясно, че въобще не би гласувал за тази партия, той ми каза каква е тази партия преди 4 седмици. Значи тя е била видима от Германия, но не толкова видима от България. Това е много интересен факт. В интерес на истината, каналите за комуникация основно социални медии. Изключително много социални медии, които се ползват от съвременния човек много повече, отколкото телевизора. И от младите хора. Значи, тук трябва да кажем, че има една нестабилност на вота на младите хора, която също допринася за популярността на тази партия и както също така, аз съм напълно убедена, има едно разочарование, пасивност на хората от следващите поколения. Краси? Аз мисля, че всъщност социолозите се правеха, че не я забелязват. Единствено мисля, че Първан Симеонов от Галъп още преди известно време каза нещо за тази партия. И вестник Дневник се беше много фокусирал. С каква идея, Краси? Ето тук е проблем. Да я неглижират, всъщност, за да не я видят? Естествено. Да не я популяризират. Да не я популяризират. Да. Нали, всичко беше насочено към това, как ПП ще са втора политическа сила горе-долу. За съжаление, и социологията ни, като една голяма част от журналистиката ни, като политиката ни, за съжаление, това е нивото. Но тези хора аз ги наблюдавах още преди да обявят създаването на тази партия. Те бяха много активни, точно в социалните медии. И тъй като се сблъскаха... Като какви? Като, как да кажа, като... Коментиращи определени събития. Теми, като войната, корупцията, исторически теми. В момента, в който обаче се сблъскаха
с икономическите интереси на една групировка от добрите групировки. Не, нямам предвид варненски групи. А коя? Имам предвид добрите в кавички, тези, които гравитираха около ПП и ДБ. Ага. И те започнаха една кампания против тях. Те Руми спомена кой ги беше забелязал и ги плюеха. На практика това хората го видяха. Отиваш в историческия парк, който плюеха, и виждаш, че има нещо направено. Сега, това било пирамида, това било не знам си какво. Дадема, хората си казват, дадема, идваме тук и гледаме. Копия на български крепости, копия на тракийски селища, копия на славянски селища. Вложени са пари. И се сещат за едни други богати българи, които си изнасят парите в чужбина, купуват си яхти, самолети и не инвестират в историч... Нали ме питате... собствениците на аквапарка в Несебър или в Слънчев бряг... Разбрахте чудесно. Айде тогава ще върна анализа малко, по-назад. В целият този опит, който от доста време, повече от десетилетия и в България, и в Европа се прави опит да се изтрие историческата идентичност, да се пренебрегва миналото, нали, с аргумента дайте стига с този национализъм, стига с тази история, дайте да гледаме напред, да се бориме за 52-я пол и така нататък. Има една реакция в обществото. И те виждат, че има едни хора, само да довърши изречение, те виждат, че има едни хора, които правят нещо, свързано точно с това историческо създание, които другите се опитват умишлено да изтрият и да махнат. И каквото и да се приказва, отиваш и виждаш, този исторически парк е факт. Не може да се отрече, че и полковника Марков и Ивелин Михайлов, двамата, поне от година и нещо, аз както ги наблюдавам, са много активни в интернет. Много активни. Филмчета, предавания, клипове. В началото бяха само на историческа тема. Естествено, нещата се завъртяха и около войната. Впоследствие, като наближиха изборите, те създадоха тази партия, се завъртяха и около злободневните теми. Корупцията, ДПС, ГЕРБ, ПП и така нататък. И ето го, рефлекса на обществото. Търсейки нещо ново. За мен две. За мен има два фактора, които са ясни. Първо, разбира се, че имаше много голямо търсене в тази ниша. И тази партия не е единствената, която говореше в синхрон с Възраждане. Значи, ясно беше, че там това успешна, би била успешна, каквато и да е инвестиция в политически, нов политически проект в тази ниша. И имаше търсене. И хората някакси не бяха толкова склонни да гласуват за Възраждане. Нали? Това е едното. Уж имаше и голяма ниша в лявото. Не. Всъщност това е второто, което ще да кажа. Това е едното. И второто, обаче, тук според мен все пак Краси не е така до край искрен, в тази партия има инвестиция. И всъщност може да се каже, че корупционните мрежи и всички тези клиентелни мрежи, които така или иначе са основата на голяма част от българските партии, се преориентираха и са, значи, част от тях са инвестирали в този проект. И коя част са инвестирали в този проект е пределно ясно, когато се види не само регионалното представителство, разбира се, на този проект, се, но, също така и, дефицита, който изведнъж Продължаваме промяната изпита в същия този регион, както и Възраждане изпита в същия този регион. Нали? Така че тук, мисля, тези два компонента също не бива не да само, са подсенявани. Със сигурност, за да направиш, успешна кампания, това не става без пари. Не, социалните мрежи не са безплатни. Това казвам, те са канал, да направиш, те са възможност, да направиш, но там без пари така, не става. Да направиш успешна кампания, това не става без пари. Но на фона на всичко това, което се говореше, кюлчета, пачки, кученца с пачки, записите с кеша, нали се сещате, че хората асоциираха корупцията с партиите от сглобката. А пък тук, честно казано, аз ги гледах, бяха много активни по страната, по класическия начин направяне на предизборна кампания. Срещи с гражданите. Направиха си класическа кампания, не казвам без пари в никакъв случай, но другото, което исках да кажа, ти го започна. Много от избирателите на Възраждане разбраха, че всъщност май Възраждане е една патерица на ГЕРБ и ДПС. Или най-малкото се усъмниха в това. Виждайки им гласуванията в парламента, виждайки факта, че Възраждане 3 години в парламента не е прокарал едно решение, един закон,
каквото и да е, аз за петайка. Ама това са две различни твърдения, Краси. Да, значи, те не може да си патерица или са, или, да. Или са безплодна лузица. Аз казвам, че хората започнаха да се съмняват. То започна това да се говори. И в един момент една част от тези хора, по-радикално настроените гласуващи преди за Възраждане, просто се преориентираха. А защо не гласуваха? Аз гледам цифрите. Краси, Възраждане, защо не гласуваха за ВМРО? Защо не гласуваха за традиционна патриотична организация? Защото най-вероятно не сме успели да ги убедим да го направят. Тя вината не е на някой друг. Не е твоя, не е нейна. Най-вероятно вината е наша. Говоря на ВМРО. Да не успеем да убедиме точно този вид избиратели. Но те нещата се радикализират в обществото, радикализират се и в Европа. И няма как това да не се отрази и в България. Вижте какво става в твоя анонс. Ти каза Белгия, Франция, Германия, Италия. Да. И така, не, управляващите в Италия обратното. Те печелят. Те печелят, ама управляващите в Италия са точно такива партии. Да, той говори партии. За това какви сега, са партии. Австрия, значи по-скоро тези, които са Австрия, така, големите болки, Австрия. Са Австрия, Германия. Той е Европа. Съответно, Белгия. Най-голямата болка е Франция. Голямата болка е Европа. Болка за Макрон, за французите може би облегчение. Не. Вижте сега, най-голямата болка за Европа е кризата на либералното. Дори не толкова кризата на зеленото, което се очакваше, заради начина по който се управляваше зелената сделка и заради цената, която се плаща. И то там това беше неизбежно. Но заради свиването, радикалното свиване на либералите, които са традиционна част от управляващото мнозинство в Европейския съюз. Така че това е, значи, кризата, свързана с опита на Макрон да комбинира либерализъм с популизъм, според мен е напълно очаквана, защото най-изключващото либерализма е популизма. Те са взаимно изключващи се. А в момента, за съжаление, когато наблюдаваме начина, по който в момента успяват и партиите, и лидерите, новите партии, но и старите партии, е именно да прибегнат към инструментариума на популизма. Популизъм, да. И когато направиш тази смес, която е абсолютно несъвместима, либерализъм с популизъм, се получава. Нали, но това, нека да бъдем... Обаче, но нека хайде, да се върнем обратно в България, защото няма много време. Те процесите в България са малко или много свързани. Това е безспорно. Защото истината е, че този ултралиберален, аз го наричам либерално-троцкиски режим, който беше наложен в Европа, катастрофира. Защо? Ти налагаш, преди малко говорихме за България, ти налагаш на европейското общество една политика, която е именно това. Отказ от ценностна система, от християнство, история, семейство. Пробутваш крайно зелената идеология, която удря икономиката на Европа. Пробутваш еднополовите бракови и джендър идеологията. Това дразни хората. Напълни Европа, именно тези либерали, напълниха Европа с нелегални емигранти и ето е реакцията. А за Франция, и като прибавим и войната, защото гледайте социологията в държавите, като махнем Прибалтика и Полша, останалите европейски държави, голямата маса от населението казва, дайте да спрем тази война. Само че европейските лидери казват, не, до победа. До победа на кого? Като Европа фалира, а украинците катастрофираха военно. Тук, ето това наслагва също. Аз не съм на това мнение. Аз съм на мнение, че либерализма има своите ценности, които абсолютно последователно отстоява. Либерализма на Джон Лок в класическия мовите едно. И сегашния либерализъм. Но тогава, когато ти се опиташ да бъдеш и либерал, и популист, всички хора усещат, че това кантина кухо. А когато говориш за либерализъм, добре, аз си диктатор... Добре, слушахте. Сега нека да... Така. Но второто, което е по-важно, според мен тук, специално, нали, в тази ситуация, специално за Франция, Макрон разби една много устойчива партийна система във Франция. Така имаше много ясно дясно и много ясно ляво. Какво направи Макрон? Министър на левите се появи като привлече, за да успее, нали, част от голистите, които са си либерали. Те са либерали. И какво създаде? Един фалшив център, на който на всичкото отгоре му сложи не само
фалшив център, но му сложи и фалшивия етикет. Ние тук ще решим всичките ваши проблеми, каквото искате, това ще направим. И това, което искат французите ли стана с реформата на пенсионната система, реформата на работното време, на всичките тези социални придобивки, които французите обаче, имат. Обаче аз ви предлагам, защото и заглавието ни е такова, пък и се намираме в челюсти в България, французите да го мислят. Да се оправят. Да. Да се оправят не, защото сме една общност и сме зависими едни от други, но според вас трябва ли и ще може ли да се случи стабилно правителство сега? О, това е изключително трудна задача. Защо? Ами, защото всъщност в момента имаме една от така важните, една от партиите, които все пак имат ясна визия за необходимите реформи и до голяма степен се идентифицират с тях, тази партия заявила, че ще бъде опозиция. Фактически, бих казала, нейният провал електорален е свързан точно с тази декларация, че ще бъдат опозиция, защото не може две седмици преди изборите ти да кажеш, че си опозиция, защото тогава ти се поставяш не само не на второ място, ти се поставяш дори не на трето място, тази на четвърто. Партия не я броя. Тази партия не я броя. Аз казвам следното. Тя говори за ППДБ. Да. Аз не броя. Аз казвам, че Христо Иванов направи нещо наистина достойно. И абсолютно морално. И е напълно така, естествено. И не броя ППДБ. Казвам следното. Защото без ГЕРБ, тях реформата не би имала ГЕРБ, подкрепа. ДПС и ИТН биха могли да направят едно правителство, което ако започне да работи по проблемите на обикновения човек, защото видяхме докъде доведе конституционната реформа до 10-те човека, от които президента да се избира служебен премиер, и не спираха да се карат какво ще става с службите и в крайна сметка нищо не направиха. Та ако тези три формации направят правителство и това правителство работи за гражданите, то това не е ли решение? Сега първо въпрос е дали ще може да работи. А второ, нали тук големият... Кое би го спряло? Кой би го спряло? Нали, в мисъл тези хора, които не искат да има реформи. Нали, е ясно, че има все пак, не съм сигурна, че ДПС искрено иска да има реформи. Значи, тук за мен първи основен въпрос е, а не толкова, разбира се, първо програмата в името на която, но програмите, те се пишат понякога, за да не се изпълняват. Така че тук първи основен въпрос е така мнозинството, на което се разчита в парламента. Значи, за мен абсолютно сигурно, и това е ясно, за Борисов една коалиция, нали, сключена коалиция с ДПС, би била всъщност абсолютно недопустима. Както и за Има такъв народ, една коалиция сключена с ДПС и с ГЕРБ, разбира се, също така абсолютно недопустима. Тогава отиваме на избори. Какво не, следва? Тогава има и други формули. Има формули правителство на малцинството. И тук въпросът е как ще се формира първо и как ще се обясни едно правителство на малцинството. Ако се потърси някакъв вид правителство на малцинството, което има не много ясен партиен профил или партиен профил, който в някои отношения е така... И те много давно говорят за експертно правителство, например. Значи, нека и Краси се включи. Значи, по принцип, има патова ситуацията, защото, както каза Руми, Борисов коалиция с ДПС някак си не му се иска. Обаче, от друга страна, Пеевски го беше заявил. Повече те в сянка няма да стоят. Макар, че коалицията между ГЕРБ, ДПС, ПП и ДБ беше факт. Тя не управлява до момента, защото това служебно правителство е пак тяхно. Най-вероятно, ако не направят правителство, пък хората вече тен ще им писне и тогава ще стане още по-лошо. Според мен разумният подход е, вие ги изброихте във вашия анонс, проблемите на нацията, демографската катастрофа, здравеопазването. И какъв е подхода? Подхода е, сяда се, изваждат се проблемите, казват се нещата, т.е. програмата, чрез която се решават и се събира едно мнозинство. Да, може да е за една година,
Но трябва да има стабилност в държавата. Точно така. Това е, това трябва е, да има стабилност, защото... Програмните въпроса... правителства не са за дълъг период. Те, значи, стратегическите решения... Не, една година. През това време ще свърши... Но не трябва през това да... време ще е свършила войната. През това време надяваме се да се успокои ситуацията и в Близки изток. Ще бъдат решени и изборите в щатите, защото не е без значение не кой е господаря да на Белия дом, който дърпа конците в Европа. Не трябва да 2 години до президентските избори. Политиците правят сметка и за това. Така. Само, че понеже много си правят сметката, политиците закарахме държавата за 2 години 8 пъти избори, от които 6 пъти парламентарни избори. Айде да помислят малко да видят сметките и на хората. Здравеопазването, лекарствата, демографията, престъпността. Макраси, те се опитаха да направят, да дадат едни подаръци преди тези избори, с мисълта, че като ги дадат тези подаръци, видиш ли, изведнъж всички ще хукнат да гласуват. Така, и гласуваха 30%, от които 3 и нещо процента гласуваха така, не подкрепям никого. Такова ниско гласуване не е имало в Европа, не в България. И това е видно, че политическата класа не се ползва с доверието на хората. Именно, тя не се ползва с доверието на хората, защото виж сега, имахме две правителства. Значи след една, все пак изригване на протести, на енергия гражданска, имахме две правителства, които тотално катастрофираха. Значи, особено правителството на Кирил Петков, нали, то беше създадено с една програма, спомняте си. Отричам, събраха се там партии, писаха програма, още страхотна. Което, е, добре, кажи ми как... Гъртът Борисов, станаха партньори с него. Кажи ми, ти как остави... Как щяха да вкарват Пеевски остави този разказ, в затвора, Пеевски... а стояха на колената му и пиеха мазно турско кафе. Хората го виждат това. Тук, нали, смисъл, аз мисля, че поведението на Пеевски е изключително деструктивно, защото ти много добре да знаеш, че си асоцииран с най-негативното и по такъв начин да се налагаш като лидер и като говорител на всичко, което се прави. Да, но нали управляваха заедно? Ема не са управлявали заедно. Дундуркаха се на колената, пиха мазно. Това, че те допуснаха Пеевски да говори по този начин публично, не означава нищо друго, защото основното, и тук, разбира се, има голям проблем, мнозинството за конституционните промени. Истината, те решиха, че когато хората чуха записите от онова заседание на ПП, видяха, че тези хора са просто едни измамници, мамят хората, защото те си го казваха. Ние ги изпрахме, ние всъщност нямаме нищо против Борисов. Това обаче за пред хората трябва. Ала-бала направихме с машините. С президента и хората го виждат, чуха го. И сега се връщаме, чудим се, защо хората търсят нещо ново и радикално. Изваждането на компрометиращи записи е стар прием в българската политика. Искам да ти кажа, че и ти си страдал от него. Да. И всички формации в България, с изключение между другото на ДПС и на БСП, всички останали са страдали. Сега това, че може би беше ход на ДПС да излеже всички, че са маскари и така нататък, може и това да е било. Това отврати хората. Ако мен ме питате, основно условие, за да има каквото и да е конструктивно решение в този парламент, е Пеевски да не е на преден план. Пеевски да отстъпи. Този човек със сигурност обрича на провал абсолютно всеки политически проект в България. Включително, вижте и Конституцията, именно заради това, че той непрекъснато така декларираше едва ли не водещата си роля в конституционните промени, което съм сигурна, че не е така, доведе до там, че масово всички ругаят конституционните промени, защото е много лесно да кажеш, ами това е отрочето на Пеевски. Те конституционни промени бяха такъв майтап и такава глупост, че... Сега аз пък мисля, че са изключително положителни. Само, че... Виждаме го етикета. Ама какъв е ефектът? Ефектът е, че служебното правителство се съобразява с парламента, дори и тогава, когато парламента не се свиква ефективно на практика, да контролира този парламент. Назначаваш служебно правителство тогава, когато си издънил и трябва да си ходиш от властта и ти продължаваш да контролираш изпълнителната власт. Айде вижте на последните избори как действаше МВР. Айде, нали нямате съмнение, че в много области, Видин, Монтана, Враца, ДПС купуваха масово циганските гласове. И в цяла България. Масово. Има ли един хванат купувач от ДПС? Няма. Ма някакви мишкари и други, дето отшъл да си купи някоя преференция, ващаме го, дело му образуваме, показваме го по телевизор. Разбира се, че това е основен проблем. Обаче имахме няколко... аз говоря за служебно правителство, но имахме няколко лоши хода на служебното правителство, които парламентарното мнозинство, дори и само като закана, не като реален парламентарен акт, предотврати. Или ни върна. Ние трябваше да сложим точка на предаването преди 1 минута и половина.
За това ви благодаря за участието. Само да им кажем, опичайте си акъла и направете нещо за хората, защото следващия път няма да излязат да гласуват, а ще вземат тоягите и ще дойдат добре, с тоягите. Добре, благодаря хората ви за това участие. Вече. С зрителите ще се видим в четвъртък.